ми отговор, тъй като смятам, че с това, което казвате, не стана ясно на колегите. Общината участвала в този проект, като е заложила закупуването на по-малка сцена с не знам какви размери, тъй като в предложението не е посочено. Към настоящия момент се иска осигуряване на допълнителни финансови средства, които по никакъв начин няма да дискредитират участието на общината в този проект, защото общината е решила, че може да си купи по-голяма сцена. Бях на бюджетна комисия и това обяснение беше дадено. Не става въпрос за някакъв наш ангажимент, който няма да изпълним по този проект и заради който ще бъдем санкционирани или каквото и да било. В този проект сме участвали с закупуването, като е предвидено закупуването на по-малка сцена за фестивали, концерти и така нататък. Сега сме решили, че ни трябва по-голяма.